Намирам се на входа на градинката до крепостта Баба Вида, където всеки момент ще започнат да пристигат от няколко страни десетки автомобили, участници в 7-ми пореден автомобилен ретропарад. Ето ги и тях. Най-ранобудните участници вече са тук. Може би не толкова от нетърпение, колкото предвидливо да си запазят най-хубавите места, където цял ден ще бъдат на сянка. Разходете се с мен виртуално тук, където на шара на сянка днес е 36 градуса по Целзий, за да разгледаме всички коли, мотори, велосипеди, пожарна кола и други. Общия им брой е над 100. Историята за създаването на първия ретропарад във Видин, превърнат в традиция вече, разказах във видеото ми за 6-тия парад от миналата година. Няма да се повтарям, а ще оставя линк в описанието за тези от вас, които искат да го гледат и разберат. И сега е момента да спрете на пауза, да отворите линка, който се явява в ъгълчето на вашите екрани и да ме подкрепите, като се абонирате за канала. Останете до края на видеото, за да видите и една Rad Road стил кола, гост на парада чак от Стара Загора. Тази година да се подкрепят участници и зрители, освен работещата в близост караванка, бяха подсигурени и павилиончета за храни, напитки, подаръци и сувенири. Нашата кола също участва в парада, въпреки че не е ретро автомобил, но е класически американски автомобил. Благодарение на приятелите ни от Рове наблюдавам събитието от първи ред. Много се радвам, че малкото ни и доста запустяло в последно време градче за един ден успя да се оживи и събра и тази година гости от близо и далеч. Нека и занапред парада продължи да радва любителите на ретро класики. Имаше участници от близката ни съседка Сърбия, Румъния, но не съвсем от близкия Калафат, а чак от далечен Букурещ. И от още по-далеч, от красивата република Хърватска, един Аустин от 1940 година, дошъл на собствен ход чак до Видин за ретропарада. А двигателят му е само 20 конски сили. И не само колите бяха ретро. Много от посетителите, включително и аз, бяхме се постарали да са облечени на гласин в подходящ за случая ретро стил. Продължавам с една уникална кола, която всъщност не е стара, а е най-новата тук на парада. Сглобена е само преди няколко месеца от стари части. Втора от вида си в България. Повече подробности за самата кола чуйте лично от нейния създател и собственик Радостин Стоянов. Произведен преди месец-два. Значи това е в стил ретро, при който преобладават най-вече ръждивия цвят. Той е естествен, това са естествена ръждание боя. Значи идеята е да има по-голяма популярност на този стил, по простата причина, че това може да си го прави човек в гаража, в двора, там където е. Не са необходими да речем специални коли, условия, каквото е да било. Значи тук е да могат да се вкарат повече части от най-различни автомобили, марки, модели. Колко автомобили са части? Ами значи, нека да започнем, значи това са наистина доста автомобили от различни епохи в крайна сметка. Значи най-старата част е тази решетка, която е от 1917 година. До последната част е там с гаражната помпа от преди 2 месеца. Значи тук използваме всичко, което може да накарам да се движи. Не знам после, ако искате погледнете, там използвам волана от стара шевна машина и там други истории. Това от пано от оградна мрежа. Импровизирах една такава лека корона, защото така го кръстихме ръждивата принцеса. То е направено от азпътна тръба. Обикновено лагери от съчми от обикновен лагер. Става дума, че всичко е събрано от неща, които за някои хора това са непотребни, а ние успяваме да ги вкараме в работа. А на какво гориво е автомобил? На бензин. Значи това е 5.9 на Ford от 70-те години. Използвали се много части от Ford Transit, от Ford от 30-те години, шасите от Suzuki Grand Vitara, самото купе е от Volkswagen Костенурка от 60-те години. Така, всичко, което човек
Трябва малко повече въображение, винаги може да го накараме. Дори една обикновена пейка може да накараме да се движи. Това максималната скорост, която развива? Ами не сме го пробвали, защото нямаме възможност, все още не могат да се регистрират тези неща в България, но може би човек, ако е доста смел, може около 200 км. Да, 200, да. Това е 250 конски сили с много голям въртящ момент. Казвам се Радостин Стоянов по Стара Загора сам. За съжаление от града, който стана известен по някакъв друг повод, но нека да стане и известен и с друго нещо по-така интересно. Благодарим, страхотно. Всъщност, колко пъти сте го задвижвали вие, седейки за това? Ами, значи юни-юли месец, значи за... Кой юни беше? Значи средата на юни месец. Карах за първи път на American Muscle Fest на Сапарева пари. После бях поканен в Бургас на Маска Феста, сега го докарвам тук, значи около 4 пъти сега. Колко време ви Колко време, значи... Колко разстояние изминавате кормувайки? Вие казвате, че може евентуално да стигне 250 км час, примерно на писта някъде. Карал ли сте? Не съм го карал на писта. Не. Значи той не е спортен автомобил да го караш, нали, като бързо. Значи при него ефектът е, нали, да покажеш какво може да направиш с двете ръце. Разбирате? А колко са хора като вас в момента в България? Тоест, представлявате ли някаква група вече, която се занимава? Ами точно това ми е идеята, да мога да направя да е по-популярно в България. Простата причина, че сравнително малко сме хората, които харесваме този стил. Имаме такива автомобили. Ние повече от 6-7 човека. Като такова нещо още едно има направено ръчно, изцяло ръчно, съм аз пак, за съжаление. И ето го на фанелката. Да, това е нещото, което е първото, това е миналата година, пък това е второто. Има на базата на, да речем, на Chevrolet и на Ford направени от стандартни такива автомобили, но такива ръчно направени, изцяло ръчно, за момента не съм само. Опитвате ли се да го представите като една възможност, да речем, за киното? Опитвате ли се да го промотирате някъде? Разбира се. Не съм правил още такива опити, но не бих отказал. Значи намирането на части като цяло няма около една година. А ти мой да стане. Да речем, както бях обещал на моята приятелка, викам повече няма да правя такива неща с допълнението тази година. Нали, през това време събирах части и след нова година вече започнам по-малко. Като са събрани части. Не съм го пробвал, не мога да ви кажа. Предположете. Доста. Няма да е под 30. Апетитно е, да, апетитно. Да. Ето шевната машина. Да. Ами това нещо щеше да стои на някой таван да паршасва. А сега в момента е една от най-важните части в този автомобил. Все пак, освен да го задвижим, трябва да може да го управляваме. А как става управлението, след като коланата е вързана с две вериги? Ами това е само основата. Те са заварени тези вериги. Иначе имаме секторна кутия, която е от газела. Да речем един бус газела, един руски бус. А ето това за какво служи? Това нещо е направено, за да може да го свалите и да си излизате така. Това е против кражба. Да не ви пречи. И против кражба. А сега само ще го запалите ли един път? Да. Просто за да се види за какво чудо става. Защото, нали, сега като е волана, тук имам проблеми с коленете, затова всичко е направено в този вид. Не, аз става дума, че запаля. Ще запаля ли?